Дали гласавте? Аз да. И що очакувате, може? Нищо особено не очакваме. Все ще си бъде същата. Без проблем, според мен. Без промени никакви. Не съм гласувала. Да направи България по-добра, по-просперираща. Образование, култура, социална политика, съдебна реформа. Някакви промени, които да се отразят в живота на обществото. То очакувате за България от новият председател? Надяваме се на по-добро, но не с много голяма убеденост, защото нещата върват бавно и трудно. И един президент сега надали би имал възможност да промени много неща, защото няма и голями пълномощия. Трябва да има пълномощия, за да може да промени. Но все пак сме оптимисти. Вие що очакувате? Гласавте ли? Що очакувате от новият председател? Гласувах, да, естествено. Надяваме се на по-добро, без да сме особени оптимисти. Така, защо и вие не сте оптимисти? Защото нещата в момента не са много благоприятни за коренна промяна. И в Европа не вървят много добре нещата. Това е глобален проблем. Виждате и в Щатите навсякъде. Не съм гласувала. Не виждам за кого. Смятате дека нема опция? Не, няма опция. Хвала.